Слез го, вижда! Има тук много тя. Слез го, виж колко е тясно е! Не, изходи малко. Дай на лево, дай на лево. Мора. Еста. Иди на Няма, ще мине. Ще мине, ще мине. Дай назад лекоичкото работа и... Тя пружината му е паднала. Дигни си крика с хече, дай ще я дигнем. Скей малко. Снимай! Снимай, шашма! Загуби пружината ли? Ай, качвай. Стига! Оп! Ясна гума ще падне! Гитарата е кара вратка, бъде чакай как падна ми. Тая горе ще я сложи. Може? Давай. Джак ще слагаме? Ей се носи. Чакай. Малко Тук седях около 4 часа. потишавам, ако искаш ще я. Дай ти. Знаеш как. Сложите нещо предната гума да ни се, в калта да ни се парзали да ноsim. Само този броня не знам, ще издържи ли? Ще издържи. Ще му казвате? Ще му казвате, няма да лъжите. Няма ли я влез вече? Тя отлепи гумата. Отлепи ли гумата? Не. Да, отлепи не върчица. Чакай, не бързо да левеш. Чакай да седим и всичките да я държим и там. Ай, стига. Чиштангали. Пустай, полека. Може ли или наведнъж ще пусне? Пускай. Не, как наведнъж да пазите ръцете само. Да. Пак се ще падне. Чакай малко. Давай. Ти много са ти такова пожинки, човек. Ще падне изведнъж сега. Добре. Аз съм на место.